Земята. Тя е единственият дом на живота във Вселената, който познаваме. Защо? Какво прави планетата ни толкова специална? Отговорите се крият дълбоко в земното минало. За да ги намерим, трябва да се върнем назад във времето, да видим как първите хора са бродели по Земята. Да стъпим на континенти, движещи се към сблъсък. Да се изправим пред динозаври-убийци. Да се гмурнем в океани, пълни с причудливи форми на живот. Да усетим сковаващия студ на ледниковите епохи. И да наблюдаваме стихийни бомбардировки от космоса. Трябва да отпътуваме в миналото, до раждането на Земята. Тогава ще разкрием невероятната история на планетата ни и ще разберем защо съществува всичко това и самите ние. Земята. Създаването на една планета. Пътуването ни започва преди почти 5 милиарда години. Но нещо не е наред. Няма и следа от красивата ни синя планета. Има само една новородена звезда – нашето Слънце. Заобиколена от целия този прах. Пристигнали сме твърде рано. Преди образуването на Земята. Ако забързаме времето, ще видим как гравитацията събира прахта в малки скални парчета. Изглежда почти невероятно, че нещо сложно, колкото една планета, е изградено само от прах и скали. Преди милиони години гравитацията е събрала тези скали заедно и се е образувала Земята. Една от поне 100 планети, обикалящи около Слънцето. Но преди 4 милиарда и 540 милиона години планетата ни прилича повече на ада, отколкото на нашия дом. Температурата в близост до нея е над 1200 градуса. Няма въздух. Само въглероден диоксид, азот и водни пари. Средата е толкова гореща и отровна, че ако се приближим още, ще бъдем изпепелени и ще се задушим за секунди. Новородената планета е кипяща сфера от течни скали. Няма никаква твърда повърхност. Само безбрежен океан от лава. Една млада планета, наречена Тея, лети право към нас. Тя е голяма колкото Марс и се движи с около 15 км в секунда. 20 пъти по-бързо от куршум. Гравитацията на нашественика изкривява земната повърхност.
Ударната вълна се разпространява по планетата. Сякаш и двете млади небесни тела се превръщат в течност. В космоса политат трилиони тонове отломки. Но само за 1000 години гравитацията прави своята магия. Тя превръща отломките в пръстен от нажежени до червено прах и скали, който заобикаля Земята. От този пръстен се образува сфера широка над 3000 км. Наблюдаваме раждането на нашата Луна. Тя е много по-близо от Луната, която познаваме. Само на 22 000 км вместо на 400 000. Слънцето изгрява над една изтиваща Земя. Само 3 часа след това то залязва. Вследствие от сблъсъка, Земята се върти толкова бързо, че денонощието продължава 6 часа. Дните може и да отминават бързо, но Земята се променя бавно. За да вникнем в създаването на планетата ни, трябва да я видим отново след милиони години. Земята преди 3900 милиона години. Градушка от метеори. Преди 3 милиарда и 900 милиона години ни връхлитат отломки, останали от образуването на Слънчевата система. Вижте тези странни кристали в метеорите. Те приличат на бучки сол. Същата сол, с която подправяме картофките си. А в тях има малки капчици вода. Изглежда тези опасни снаряди съдържат основната съставка на живота на Земята. Във всеки метеорит има съвсем малко вода. Но те се сипят над Земята в продължение на повече от 20 милиона години. И водните басейни нарастват. Водата изпълва тлъбнатини върху твърдата суша. Ядрото на планетата остава разтопено, но повърхността й се е охладила до 70-80 градуса. Достатъчно за образуването на кора. В бъдещето ще пием от тази вода, когато сме жадни. Всяка глътка, всяка локва, всяка капка вода в океаните е на милиарди години. Тази вода може да е пропътувала милиони километри в сърцевината на метеор, за да достигне до нас.
Земята ни изглежда по-позната, но все още е опасно място. Този вятър може би е по-бърз от най-унищожителния ураган, известен днес. Това е мегабуря, завихряна от бързото въртене на планетата. Луната е толкова близо до Земята, че гравитацията й е неимоверна. Тя създава огромни приливни вълни по повърхността на планетата. С времето Луната се отдалечава. Вълните стихват и планетата се върти по-бавно. Земята преди 3800 милиона години. 700 милиона години след раждането си, планетата е покрита с животворна вода. Но това не е всичко. Долу има още нещо. Малки острови. Изглеждат, сякаш са се появили от нищото. Докато разтопени скали изригват от земната кора и се издигат в океана. С времето лавата изстива и образува вулканичен остров. Ето как са възникнали тези острови. След време те ще се слеят и ще образуват първите континенти. Младата Земя има вода и суша. Тя започва да прилича на планетата, която познаваме и наричаме наш дом. Но атмосферата е отровна. А температурите са изгарящи. Нищо не би могло да живее тук. Метеори. Те се сипят от небето от образуването на планетата. Но сега, преди 3 милиарда и 800 милиона години, нападението е навлязло в нова стихийна фаза. Нещо е променило орбитите на тези метеори. Те вече са донесли вода на планетата. Но сега носят и нещо друго. Докато метеорите се разтварят, те отделят минералите си и доставят въглерод и примитивни белтъци, аминокиселини от космоса до дъното на океана. Тъмно е. Слънчевите лъчи не достигат под 300 метра, а температурите са близки до нулата. Това сигурно е мираж. Град от подводни комини. Те не отделят дим, а някаква гореща течност. Морската вода е навлязла в земните недра през пукнатини в кората и се е загряла, натрупвайки минерали и газове по пътя си. Именно тази богата смес се излива обратно в океана и изгражда тези кули. Щом прибавим към всичко това минералите и съединенията от метеорите, водата се превръща в химичен бульон. Не е ясно как и кога, но по някакъв начин тези вещества са се свързали и са създали живота.
Сега водата гъмжи от микроскопични организми. Тези бактериални клетки са най-ранните форми на живот на Земята. Това е решаващ момент от създаването на планетата. Микроскопичният живот си проправя път. Но след това нищо не се променя за стотици милиони години. Няма развитие. Няма еволюционна стъпка напред. Единствените живи създания са бактериите. За да открием по-сложен живот, трябва да отпътуваме напред във времето, до преди 3 милиарда и 500 милиона години, в един плитък океан. Земята преди 3 милиарда и 500 милиона години. Тези образования приличат на скали, дори на растения. Сякаш изникват от морското дъно. Всяко от тях е планина от живи бактерии. Колония, наречена строматолит. Като по чудо тези бактерии превръщат светлината в храна. Този процес, наречен фотосинтеза, използва слънчевата енергия, за да преобразува въглеродния диоксид и водата в глюкоза. Проста захар, сходна с онази, с която подслаждаме кафето си. При тази магическа трансформация се отделя един страничен продукт – газ, наречен кислород. Под водата строматолитите бавно насищат океаните с кислород. Той превръща остатъците от желязо във водата в ръжда. Тя пада на океанското дъно и образува скални депозити, богати на желязо. Един ден ще използваме този минерал, за да строим мостове, кораби и небостъргачи. Над вълните кислородът променя атмосферата. Тези строматолити създават най-важния елемент, нужен за живота на Земята. Без тях не би съществувало нито едно създание. Поемаме всяка глътка въздух благодарение на тези колонии от древни бактерии. През следващите 2 милиона години нивата на кислорода продължават да се покачват. Планетата забавя въртенето си и денонощията стават по-дълги. Земята преди 1500 милиона години. Вече продължават най-малко 16 часа. Откриваме, че за създаването на планета е нужно много време. Преди 1,5 милиарда години, 3 милиарда години след раждането на планетата, няма сложен живот, нито растения, нито динозаври, нито хора. Но Земята притежава нещо, което другите планети от тази система нямат. Сила, която може да променя всичко. Нашата планета е красива синя сфера, обсипана с вулканични острови. Преди 1,5 милиарда години тя е дом на примитивен живот.
Виждаме, че в хода на милиони години нещо пренарежда островите. Скрита под океана, земната кора се е раздробила на огромни плочи. Дълбоко под тях, земното ядро е активно. То е по-горещо от повърхността на Слънцето и поражда движения на скалите под кората. Тези движения дърпат и тласкат плочите около глобуса, а океаните и островите ги следват. Така изминават милиони години. Планетата ни изглежда активна, променяща се, жива. За 400 милиона години се образува огромен нов суперконтинент, наречен Родиния. В плитките води около Родиния строматолитите са вършили магията си повече от 2 милиарда години, изпомпвайки кислород в атмосферата. Температурата е 30 градуса по Целзий, а денонощията продължават 18 часа. Но това прилича повече на Марс, отколкото на Земята. За да открием живот тук, трябва да продължим напред във времето. Земята преди 750 милиона години. Щатът Вашингтон. Преди 750 милиона години. Някаква сила дълбоко в недрата на планетата разкъсва кората и на парчета. Светът сякаш се разпада. И има само една сила, която е способна на това. Топлината. Тя се отделя от разтопеното ядро на Земята, като разтяга и отслабва кората. Сантиметър по сантиметър, година след година, великият суперконтинент се разделя на две. Интензивната геологична активност е образувала многобройни вулкани. Те изпомпват въглероден диоксид в атмосферата. Навсякъде се отделя дим и газ. Въглеродният диоксид реагира с водата и образува киселинен дъжд. Скалите абсорбират киселинния дъжд, включително и неговия въглероден диоксид. А на Земята вече има много скали, изложени на открито при разкъсването на континента. Те са толкова много, че огромни количества въглероден диоксид се абсорбират от атмосферата и остават затворени в тях. Във въздуха няма достатъчно въглероден диоксид, за да задържа слънчевата топлина около планетата. Само за няколко хиляди години температурата спада до около минус 50 градуса.
Тази замръзнала пустош е Южна Австралия преди 650 милиона години. Това е началото на периода, наричан от някои учени Снежна земя. Той се приема за най-дългата и студена ледникова епоха на планетата. Образува се огромна ледена стена, висока хиляди метри. Нищо не може да спре леда. С нарастването си той отразява все повече светлина и се разраства все по-бързо. А има и втора ледена покривка. Също толкова висока. Двете ледени маси се разрастват от полюсите една към друга и се срещат на екватора. Сега цялата планета е погребана под лед, достигащ 3 км дебелина. Земята първо беше разтопена огнена сфера, а сега е замръзнала ледена топка. Цялата слънчева светлина и топлина се отразяват обратно в космоса. Но това не може да продължи вечно. Нещо трябва да освободи Земята от този мразовит затвор. Не е ясно дали когато това се случи, под леда ще има живот. Повърхността е замръзнала, но ядрото все още е по-топло от повърхността на Слънцето. От началото на замръзването изригват вулкани, но дори техните топлина и сила не са нарушили ледената покривка. Вулканите изпомпват милиарди тонове въглероден диоксид. Преди голямото замръзване скалите са абсорбирали повечето от газа. Но сега те са сковани от лед и няма какво да абсорбира въглеродния диоксид. Затова той изпълва атмосферата. Подобно на пелена, той задържа слънчевата топлина около планетата. Температурата се покачва и сега, след 15 милиона години, ледът започва да се топи. Смята се, че през периода на снежната земя ледът е избутал кората надолу и сега при топенето му тя се издига. Така се образуват пукнатини, слаби места и все по-многобройни вулкани. Те отделят още въглероден диоксид и покачват температурите още повече. Топенето набира скорост. Нивата на кислорода рязко се покачват. В серия от химични реакции ледът е създал кислород. Докато планетата беше замръзнала, ултравиолетовите лъчи на Слънцето реагираха с водните молекули на леда, произвеждайки вещество богато на кислород – водороден пероксид. Това е същото вещество, което се използва за изрусяване. Сега при топенето на леда, пероксидът се разгражда и отделя огромни количества кислород.
Земята се пробужда и е много по-различна. Сега, преди 600 милиона години, атмосферата е по-топла. Сякаш е настъпило лято. А денонощията продължават 22 часа. При цялата тази вода, условията са идеални за живот. Преди периода на снежната земя в океаните имаше примитивни бактерии, но едва ли биха оцелели през ледена епоха, 75 пъти по-дълга от цялото съществуване на човечеството. Ако нещо е оживяло, най-вероятно ще го открием там, където за последен път видяхме живот. В океана. Преди 540 милиона години, в океан пълен с кислород, тези примитивни бактерии вече са еволюирали. Малка част от тях трябва да са оцелели през голямото замръзване. Навсякъде има растения. И още нещо. Прилича на въоръжен гол охлюв. Нарича се виваксия. Това е представител на ново поколение сложни многоклетъчни организми. Навлизаме в един от най-динамичните периоди от земната история. Експлозията на живота през Камбрий. По-високите нива на кислорода позволяват на създанията да достигат по-големи размери и да развиват костни скелети. Има червеи, морски гъби и ето тези животни. Това са трилобити, далечни роднини на насекомите, омарите и дори скорпионите. Животът в океаните процъфтява. От микроскопични бактерии до чудовища като това. Това е Аномалокарис. Дълъг е около 60 см. Погледнете големите му очи, острите му зъби и хватателните израстъци. Аномалокарисът трябва само да си избере плячка. Трилобитът не може да се обърне и мекият му корем е уязвим. Това са пикаи. Те са дълги само около 5 см, но може би са първите животни с гръбнак в еволюцията. В продължение на милиони години тази проста
структура ще се превърне в гръбначния стълб, който ни поддържа изправени. Гмурнахме се в океана, очаквайки животът да е опустошен. Вместо това навлязохме в свят, пълен с живот, където трилобити търсят храна по дъното, наоколо дебнат чудовища и създанията започват да ни изглеждат познати. Под вълните вече има десетки хиляди растителни и животински видове. Напредъкът на живота изглежда неспирен. Търсим живот на сушата. Преди 460 милиона години плочите отново са се разместили. Отдолу се простира нов континент – Гондвана. Топло е – 30 градуса по Целзий. Нивата на кислорода са близки до сегашните. Сушата би трябвало да е покрита с растения, да гъмжи от създания. Но тук няма нищо, освен няколко туфи водорасли. Има само едно обяснение. Слънцето. То облъчва повърхността с опасна радиация. Сложният живот, който видяхме в океана, няма шанс на сушата. На 50 км нагоре, където лъчите навлизат в земната атмосфера, се случва нещо странно. Посрещайки слънчевата радиация, кислородът се превръща в друг газ, наречен озон. Този газ образува пелена около планетата. Озоновия слой абсорбира опасната радиация. В продължение на 120 милиона години той става все по-дебел и спира все по-голяма част от радиацията, достигаща до Земята. Без този слой, животът на планетата не би съществувал. Земята преди 375 милиона години. Сега, защитен от радиацията, живота процъфтява. Тези малки мъхести островчета са първите сухоземни растения. Те отделят още повече кислород. Концентрацията му се покачва. – 375 милиона години в миналото. Там долу има нещо във водата. То се движи. Плува. Това е странна риба, наречена тиктаалик. Нейната шия й позволява да се показва над повърхността. Използва плавниците си като крака.
и излиза от водата, където растителният живот е изобилен. Тези създания, наречени тетраподи, еволюират за 15 милиона години. Крайниците им стават по-силни и те прекарват повече време извън водата. Преди 360 милиона години те вече са направили сушата свой дом. Именно от такова създание ще възникнат всички четирикраки гръбначни животни – динозаври, птици, позайници и накрая самите ние. Накъдето и да се обърнем, сме заобиколени от мъхове и папрати, някои от които достигат поне 30 метра. Това е семе, носено от вятъра. Досега растенията се размножаваха с спори, едноклетъчни образования, които се нуждаят от много вода, за да оцелеят и прораснат. Но това семе е на километри от водата. Ембрионалното растение носи със себе си запаси от храна и вода. За разлика от спората, семето може да оцелее далеч от водата с месеци. Дори с години. Невзрачното семе разпръсква живота по планетата. Всички тези дървета и растения отделят още повече кислород. Бихме могли да си поемем въздух. Бихме могли да живеем тук и сега. Стигнахме далеч. От плъмтяща буца от скали и прах до синьо-зелена планета, пълна с живот. Все още няма хора, но тук живеят риби, растения и ето това създание. Водно конче. Но то е голямо колкото орел. Този гигант се нарича Меганеура. Част от краката му са се видоизменили в криле, разширявайки неимоверно ловната му територия. Тук долу има многоножки, паяци и всякакви други твари. Тези създания, наречени членестоноги, са били сред първите стъпили на сушата. Те вече съществуват от стотици милиони години. Изглеждат досущ като насекомите, които днес превземат домовете ни. Но има една основна разлика. Подобно на Меганеура, те са чудовища. Озовали сме се в един изгубен свят на гиганти, където многоножките са дълги 2 метра, а скорпионите са с размер на вълци. Изобилният кислород в атмосферата позволява на дихателните им системи да работят по-ефективно и освобождава място за растеж на телата им. Това е гущероподобно създание, наречено Хилономус. Животните, които видяхме сега, снасяха яйцата си във водата. Но тези яйца съдържат всичката вода и хранителни вещества, нужни на развиващия се Хилономус. Бебетата растат в собствена самоподдържаща се водна среда. Е новен пробив в еволюцията.
Сега животните могат да изоставят водата и да превземат сушата. Този малък хилономус ще поведе щафетата. Това е нов вид създание. Влечу го. С живота неизбежно настъпва и смъртта. Има изобилна мъртва растителна материя, която се трупа и гние в плътни влажни слоеве. За стотици години тези пластове ще се покрият от скали. Топлината от земното ядро и налягането на скалите отгоре ще превърнат слоевете от мъртви растения във въглища. Всеки въглен, който изгаряме днес, за да затоплим домовете си и да захраним електроцентралите си, е изграден от растения, загинали преди 300 милиона години. Сред разложението, далеч от погледа ни, кипи живот. Скоро семената ще покълнат, растенията ще се развият и тази пустош ще се върне към живот. Изглежда, животът е завладял планетата. Земята преди 250 милиона години. Едно стадо пасе сред сибирските равнини. Това не са динозаври. Те няма да възникнат поне още 20 милиона години. Но тези животни са едри. Еволюцията е направила голяма крачка напред. Дребните гущери, които видяхме по-рано, сега са гигантски влечуги. Това са скотозаври. Далечни роднини на костенурките. Те се хранят с растения. А ако тревопасните са толкова силни, хищниците трябва да са наистина зловещи. Това е горгонопсид. Идеално приспособена праисторическа машина за убиване. Съблевидните зъби на горгонопсида са ранили скотозавъра. Хищникът наблюдава как жертвата му отслабва от кръвозагуба. Докато... Почакайте. Той се отдръпва. Случи се нещо странно. Земята се нагорещява. Под повърхността й трябва да има огромно налягане. Бликва лава, но не от един вулкан. Целият пейзаж изригва. Това е базалтов поток. Огромен поток от мантията се надига от земните недра и изтласква разтопени скали през пукнатини в кората.
Тучният рай сега е безжизнен ад. Скотозаврите и горгонопсидите са мъртви. Те са първите жертви на най-голямото масово измиране в историята на света. Пермското измиране. От другата страна на континента Гондвана сякаш нищо не се е случило. Вали сняг. Но температурата е около 20 градуса. Това не е сняг, а пепел от изригванията на 16 000 км далеч. Пепелта изгаря, задушава и убива животните по целия свят. Атмосферата е пълна с серен диоксид, отделен при изригванията. При валеж този газ се превръща в сярна киселина и изгаря всичко, върху което се изсипе. В началото изглеждаше сякаш това е локална катастрофа, но тя вече е глобална. Сибирските изригвания покачват нивата на въглероден диоксид на Земята. Атмосферата се загрява. Водата се изпарява. Растенията умират. Мислехме, че животът най-накрая се е установил. Сега изглежда сякаш сме бъркали. На сушата няма следи от живот. Но в океаните това не може да е истина. Океаните се оцветяват в розово. А растенията, трилобитите, хищниците, всичките са изчезнали. Останали са само тези розови водорасли. Новата по-гореща атмосфера трябва да е загряла океаните, отнемайки кислорода им. Единствено водораслите могат да оцелеят в тези застояли води. Сибирските изригвания преобразяват цялата планета. Нищо, дори и най-дълбокото океанско дъно, не остава непокътнато. Погледнете, мехурчета. Но това не е кислород, а метан, отделящ се от огромни залежи на метанов газ в морското дъно. Метанът е парников газ, поне 20 пъти по-опасен от въглеродния диоксид. Досега той беше замръзнал, но с покачването на морските температури е започнал да се топи. Освободен в атмосферата, този мощен газ покачва температурите още повече. Те достигат почти 40 градуса, с 6 градуса повече, отколкото преди сибирските изригвания. Дори създанията, които са успели да оцелеят, сега са обречени. Изминали са 500 000 години от началото на изригванията. През цялото това време, в продължение на половин милион години, от Земята блика лава. Тя вече покрива площ с размерите на Съединените щати, със слой от разтопени скали
дълбок почти 6 километра. – 95% от живота е изчезнал. Малък брой създания оцеляват, като се крият под земята и се прехранват с каквото намерят. Но всичко останало е мъртво. Преди 250 милиона години отново започваме от начало. На безжизнена планета. Но не съвсем. Изминали са 50 милиона години, откакто почти целият живот на Земята беше унищожен. Планетата се е променила. Това е тя преди 200 милиона години. Има само един суперконтинент, наречен Пангея, който се простира до полюсите. След травмата на масовото измиране, планетата се възстановява. Температурите се стабилизират, киселинният дъжд се неутрализира и растителността се възражда. – 95% от живота на Земята е унищожен и се отваря път за появата на нови видове. Един от тях ще властва над планетата, както никой друг преди или досега. Динозаврите. Тези се наричат амозаври. Като всички динозаври, те са възникнали от шепата влечуги, оцелели през пермското измиране. Те са високи 4,5 метра и ръстът им ги прави бавни и уязвими. Дилофозавър. Два са. Тези са дребни и бързи. Амозавърът е твърде едра плячка за един дилофозавър, но не и за два. Динозаврите са заселили Земята отново, но нито един вид не може да укрути тази неспокойна, поривиста планета. Тук земната кора изтънява. От нея бликва лава. Тя се люлее от земетресения, сякаш я опъва някаква невидима сила. Същото се случва чак до източния бряг на Северна Америка. Земните плочи се движат отново. Преди 190 милиона години великият суперконтинент Пангея се е раздробил. От него се е откъснало едно огромно парче. На негово място се образува бездна, която се запълва с нов океан, наречен Тетис. Той се простира на днешния Среден изток.
Теченията изтласкват хранителни вещества нагоре в крайбрежните води на днешна Саудитска Арабия, Ирак и Иран. Веществата привличат милиони риби. Водите са пълни с живот, но следва и смъртта. Океанското дъно е покрито с мъртви риби и планктон. През следващите 10 милиона години мъртвите създания ще се затрупват от скални пластове и ще се загряват. Древните риби и планктонът ще се превърнат в нефт. Всеки литър гориво в колите ни, всяко парче пластмаса на планетата, боята по стените ни, килимът под краката ни, дори и сапунът. Почти всичко това води началото си оттам. Земята преди 180 милиона години. На запад северноамериканската плоча все още се отдалечава от европейската и азиатската. Това се случва бавно, с 2,5 сантиметра годишно. Толкова бързо растат ногтите на пръстите ни. Но ако забързаме темпото, ще видим, че под нас се образуват нов океан и нови континенти. Монреал се отдалечава от Маракеш, а Ню Йорк от Западна Африка. Оформя се светът, който познаваме днес. Пропастта между двата континента се запълва и се образува огромен океан – Атлантическият. В средата му се издига вулкан. И преди сме виждали как плочите се движат. Знаем, че причината за това са течения дълбоко подземната кора. Този процес протича там долу точно сега. Цялото морско дъно се разкъсва на две и се издига в масив от планини и вулкани. Той става по-висок от Хималаите и по-дълъг от скалистите планини. Водата там е гореща. Разтопената лава си пробива път от земните дълбини. Докато лавата изтива, тя създава нова верига от вулканични планини и ново дъно. Това явление раздалечава плочите, разкъсва Пангея и променя картата на света ни. Тази геологична активност прави Земята неспокойна, съзидателна и уникална. Всеки път, когато планетата се преоткрива, създанията, които я обитават, трябва да се приспособяват и да еволюират. Създания като тези. Това са ихтиозаври. Техните предци и влечуги са живеели на сушата, но са се променили заедно с планетата. Израснали са им плавници и те са се преместили в новообразувания Атлантически океан. Този е дълъг 6 метра и е бърз. Движи се с около 40 км в час.
Той е най-бързия морски обитател, най-ефективният хищник, властвал над океаните в продължение на 50 милиона години. Но сега има нов претендент за короната му. Плиозавърът. Той е по-дълъг от автобус и по-тежък от камион. Челюстите му са огромни и са 8 пъти по-мощни от тези на голяма бяла акула. Зъбите му са дълги 30 сантиметра. Земята и създанията, които я обитават, са се променили до неузнаваемост. Преди това беше твърда суша, а сега е Атлантическия океан. Стояхме точно тук, когато наблюдавахме как амозаврите пасат и дилофозаврите дебнат плячката си. Светът на динозаврите може и да е различен, но те властват както винаги са правили. Изглеждат непобедими. Земята преди 65 милиона години. Този бозайник е подобен на земеровка и е еволюирал от малкото бозайници, оцелели при масовото измиране преди 185 милиона години. Той също е плячка за динозаврите. Ето защо повечето бозайници живеят по дърветата или под дърветата и се разхождат нощем. Бозайниците не са заплаха за динозаврите. Нищо на Земята не може да предизвика властта им. Нищо на Земята. Това е космическа скала. Голяма е. Този астероид е дълъг поне 10 км и е по-голям от връх Еверест. Той се движи с над 70 000 км в час право към Земята. Насочил се е към Мексиканския залив, до полуостров Юкатан. Той напредва толкова бързо, че ако мигнем, можем да пропуснем сблъсъка, освен ако не забавим времето. Една част от секундата ще промени света завинаги. В момента на сблъсъка, задния край на астероида е все още на 11 000 метра височина. На това ниво се движат пътническите самолети. Ударът на астероида е толкова силен, че разрушава всичко в зоната на сблъсъка. Дори самият той мигновенно се изпарява. При удара се отделя енергия, сравнима с тази на милиони ядрени оръжия.
Няма безопасно място. Дори чак тук, горе. Някои от тези отломки са с размери на стадион. Ударната вълна се отдалечава от зоната на сблъсъка, като шрапнел от взривна бомба. Минути след удара, на хиляди километри от мястото на сблъсъка с астероида, Земята търпи нападения от всички посоки. От небето валят скали. Сушата се люлее от земетресения. Цунамита връхлитат бреговете. Но офанзивата едва сега започва. Стълбът от разтопени скали и прах се разпространява и обгръща планетата. Цялото небе светва като гигантски фенер. Повърхността на Земята се нагрява до 275 градуса. Растенията започват спонтанно да се възпламеняват. Дори месеци след удара димът и пепелта все още спират слънчевите лъчи. С по-малко светлина растенията загиват, а животните, които се хранят с тях, умират от глад. Едва ли нещо би оцеляло при такъв катаклизъм. Преди 65 милиона години ударът е взривил, пребил с камъни и изгорил динозаврите. Тяхното властване от 165 милиона години е приключило. Но измирането на динозаврите дава възможност на други видове. Бозайниците. Живеейки под земята, те са избегнали горещините и пожарите. А тъй като се хранят с всичко възможно, те оцеляват, докато по-избирателните видове загиват. Това са необичайните наследници на престола на динозаврите. Краят на единия разказ е началото на друг. Динозаврите са изчезнали и това може би ще даде шанс на нашите предци. Динозаврите отдавна са измрели. На планетата цари спокойствие. В този нов свят еволюират нашите предци. Бозайниците.
Това езеро от преди 47 милиона години на територията на днешна Германия би трябвало да е идеалното място, където да ги открием. Тези бозайници са различни от онези, които видяхме по-рано. Техните очи и мозък са по-големи. Това е Дарвиниус масиле или Ида. Тя изобщо не прилича на нас, но фосилните находки от съвремието ни сочат, че тези създания може би са еволюирали до примати, човекоподобни маймуни и най-накрая до хора. Предстоят още 47 милиона години на еволюция до най-ранните ни познати предци. Езерото се намира във вулканичен кратер. От него блика отровен газ. Сега езерото, което уби Идата, ще я запази в своите бедни на кислород дълбини. Един ден, когато водата изчезне и Идата остане запазена в скалите, ние ще я открием и в този първичен примат ще открием вероятното начало на нашата история. Историята на човешкия живот. Вече сме по-близо до отговора на въпроса как всичко, което видяхме, от океанските бактерии до ходещите риби и подземните гризачи, води до нас. И как е създадена нашата планета. Преди 47 милиона години атмосферата е много сходна с сегашната. Температурата е 24 градуса по Целзий, а денонощието е малко по-кратко от 24 часа. Земята, която виждаме, е почти същата като планетата, която наричаме Дом. Почти същата. Земните плочи отново се движат, понесли континентите на гърба си. Индия се движи на север към Азия. Индийската и азиатската плоча водят титанична борба. Нито едната не отстъпва. И двете плочи започват да се огъват. Океанското дъно се издига нагоре по линия дълга 2500 км. Огромна планинска верига се издига на 1500 метра. На 4500 метра. Вече е висока над 8000 метра. Това са Хималаите. Ето го и него. Най-високият връх. Еверест.
Той достига до въздушните потоци на Земята, в които се движат пътническите самолети. Топящия се сняг по върховете захранва могъщи реки – Ганг, Инд, Янцза и Хуанха. Хималаите са като огромно водохранилище. Един ден техните реки ще осигурят вода на над половината от световното население. Това е нашата планета преди 20 милиона години. Всички континенти и океани са разположени както днес. Само едно нещо липсва. Ние. Човешкия вид. За да възникне човек, нещо някъде там долу трябва да се промени. Земята преди 4 милиона години. По източния бряг на Африка, под плочите, изграждащи земната кора, се образува огромна цепнатина. Тя се простира на почти 6000 километра. По ръба й се издигат планини. Ето го. Това създание прилича на маймуна, не на човек. То може да остане завинаги на тези дървета, но светът се променя. Нарастващите планини действат като стена. Те спират влагата от Индийския океан по пътя и към сушата. Става по-горещо и сухо. Тучната дъждовна гора се превръща в безводна савана. Новият по-горещ климат променя средата на създанията. Той ги принуждава да търсят храна по-далеч и да престанат да се подпират с ръце на земята като маймуните. Да се изправят на два крака. Това е важна стъпка в човешката история. Тази планинска верига по източния бряг на Африка може би е причината да ходим изправени. Изглежда невероятно. Случайното движение на две плочи може би е началото на низ от събития, които ще доведат до възникването на първите хора. Земята преди 1,5 милиона години. Мъж и дете. Това прилича на гледка от съвремието ни, но се случва преди 1,5 милиона години. Това е ранен вид човек, наречен Homo erectus. А това са първите следи, подобни на нашите. Сегашни и отминали цивилизации, всяко човешко същество, живяло някога, най-великите открития, най-гениалните идеи, човешката история с цялата си сложност и величие започва тук и сега.
Земята преди 70 000 години. Климатът отново се променя. Преди 70 000 години морското равнище спада. Пропастта между Африка и Арабия се стеснява само до 13 км. Червено море е тясно и достатъчно плитко, за да може тази малка група да го пресече, напускайки Африка. Те са друг, по-късен вид хора, наречени Homo sapiens. Успяха да прекусят. Учените смятат, че целият свят отвъд Африка е бил заселен от потомците на тези около 200 индивида. С времето предците ни се размножили и се разпръснали от Индия до Азия и в Европа. Но докато хората се движели на север, една огромна ледена стена пътувала на юг. Европа преди 40 000 години. Нашите предци от вида Homo sapiens пристигат, но откриват един бързо променящ се свят. Става по-студено. Би трябвало лятото да е в разгара си, но растенията са сковани от студ, а реките са замръзнали. Естествени промени в земната орбита, в нивата на въглеродния диоксид и в топлите течения около планетата понижават глобалната температура. Земята и нейните обитатели навлизат в ледников период. Ледници високи колкото небостъргачи обгръщат северното полукълбо, напредвайки с 30 см на ден. Бавни и могъщи. Те оформят пейзажа, докато се движат из него, дълбаейки големи пропасти. Планетата никога няма да бъде същата. Преди 20 000 години те спират да се движат. По-голямата част от северното полукълбо е покрита с лед, дебел до 2,5 км. Трилиони литри вода са заключени под формата на лед и морското равнище спада. Преди 20 000 години в океана между Сибир и Аляска се появява ивица суша. Това е мост между два огромни континента. Път, който отвежда хората от Азия до новия свят. Америка. Това е последния голям континент, който ще бъде заселен. Последната велика миграция на човек. А някъде долу там са първите американци. Земята преди 14 000 години. Сега, преди 14 000 години, в обстоятелствата, довели до ледниковия период, настъпва обрат. Докато ледът се отдръпва, той разкрива едно силно променено северно полукълбо. Ледниците са издълбали огромни пропасти. Сега те се пълнят с вода и се превръщат в великите езера на Северна Америка. Преди 6000 години ледът се отдръпва обратно до полюсите в Арктика и Антарктида.
След пътешествие от 4,5 милиарда години, ние успяхме. Върнахме се у дома. Това е нашият свят, нашето време. Сега за първи път можем да вникнем в невероятната история на планетата ни. Можем да разберем как и защо съществува всичко около нас. От небесата над главите ни до водата. Основната съставка на живота и земята под краката ни. И най-накрая живота. Удивителният резултат от низ от катастрофи и съвпадения. Всеки триумф и всяко бедствие са стъпка напред по пътя, който ни води до тук. До всеки един от нас в този момент. Но историята на Земята не свършва тук. Случиха се много неща, но предстоят още. Земята ще живее още поне 4,5 милиарда години. Всичко, което видяхме в пътешествието си, е само половината от разказа. Представете си какви чудеса, какви стихии и какви странни създания предстоят на нашата неспокойна, вдъхновена планета. Следващата глава от историята на Земята предстои да бъде написана. Преводач Елена Петрова. Текста чете Светломир Радев. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиа Линк.